На вниманието на ива, лилия, явор и всички други семена на цветя. Как ли щяхте да се казвате, ако цветята не съществуваха? Не се бяхте замисляли? И ние. Докато компанията B-Smart Technologies не спечели локалния финал на конкурса за социално предприемачество Chivas Venture и не дойде време да се състезава с още 26 проекта от цял свят, чрез онлайн гласуване. Задачата ни беше да въвлечем широката аудитория, така че да подкрепи българския финалист и той да спечели възможно най-много от наградния фонд на конкурс, който е тясно специализиран. Трябваше да предизвикаме голям и продължителен бъз, а това щеше да е невъзможно без пчели. Затова се позовахме на същността на проекта. B-Smart Technologies могат да спасят пчелите от изчезване. И хванахме хората онлайн, офлайн и on-air в моментите, в които от изчезването на пчелите би боляло най-много. Затова планирахме кампанията си така, че сутрин, когато им се пие кафе, в интернет да се натъкнат на това. По обяд, когато огладнеят, да им се сервира това. А след обед, когато им се хапва нещо сладко, да видят това. Сложихме и контекстуални постери според типа заведение. Използвахме и готварската рубрика в На кафе, за да проверим какво ще стане, ако оставим само продуктите, които биха оцелели след пчелния апокалипсис. Лишихме се от близо 70% от храните, а за публиката оставаше нелеката задача да опита да сготви с наличното. Но освен с храна, добро впечатление се прави и с цветя. Затова сложихме постери в цветарските магазини. А когато поставихме 9 алтернативни корици на класически произведения в литературен клуб Перото, хората направо останаха без думи, защото растенията и животните от заглавията бяха изчезнали. Не пощадихме и някои известни имена, като Цвети Пиронкова, например, на която изпратихме ето този директ мейлинг. И така, опасността една кампания с ограничен бюджет за един тясно специализиран проект от един тясно специализиран конкурс да не постигне резултат отмина. Българският проект спечели над $10 000 и достигна до 7 от 27 места, изпреварвайки страни като Съединените щати, Великобритания и Япония. А ако все още се чудите как бихте се казвали, ако нямаше пчели, ориз и пшеница са си вариант.